Приятели, надпреварваме се, кой ще влезе на пръв с каяците и Венци отплава първи. Ах ти маймуно! Не е честно. Не е честно да си първи ти. Не е честно да си първи ти. На здраве. Ти поне имаш. Жив и здрав. Ето чабата Венци се връща в мача. Кръстев още... той ще да кажа, че Кръстев още не е отплувал. Колегиалност? Ти колко си голям. Ти така. Хоп. Хоп. Хоп, Анка. Готов съм аз. Чокнавай на мен пак. Айде! Охо, хубав, голям костур. Голям костур. Охо, браво. Ето го. И сефтето е факт вече, браво. Ето го, приятели. На фишчето. Право в десятка. Венка! За сефтето, на здраве!